Здравейте! Добре дошли в новия канал на Green Planet. Сега ще ви покажа как може да си посадите микрорастения в къщи. Използваме необогатена почва на билбис или нещо подобно, което знаем, че е стерилизирано и няма да имаме проблеми с него. Имаме семена по избор, имаме задължителните няколко компонента. Тарелка, подложка, почва и съответно вода, разбира се. Като поне филтрирана вода може да използвате и вода, която преди това е или преварена, или с коригирано pH. Желателно е да е неутрално. Първа стъпка, след като сме навлажнили почвата, за да имаме необходимата консистенция и да могат да тръгнат семената, е съответно нейното приготвяне. Това, което сме направили, добавили сме почвата в тарелките, леко разбухната, без да я мачкаме. Съответно почвата е прекрасна и има абсолютно всичко необходимо. Има перлит, има бял черен торф и микросреда, за да покълнат вашите растения. Това, което ще направим сега, е ще вземем семената и ще добавим необходимото количество. В случая започваме с репички. Взимаме една щипка и добавяме по-малко, така че да се разпределят хубаво растенията. Действаме спрямо големината на семената, така че да имаме хубаво разпределение, за да не станат прекалено гъсто, но и да не остане прекалено пък рядко. Продължаваме с рукола. Руколата има доста по-финни семена, съответно ще са малко по-нагъсто. Така, по сходен начин продължаваме и с малко крес. Идеята е да ви покажем как може да се справите в домашни условия, да си приготвите сами тъй наречената супер храна или микрорастения. Така, следващата стъпка обикновено е поне да покриеме семената с малко почва или субстрат. По същия начин взимаме си вече напоената почва и ръсиме по-малко отгоре, така че да могат семената да имат уютна среда да покълнат. Това ще задържи влагата и температурата около тях, за да могат да тръгнат бързо. Не е необходимо да я тъпчете, нека да има въздух. Имайте предвид, че ако използвате почва, която е от цветарски магазин или нещо подобно, или е пригодена за цветя, шанса да не се получат нещата е доста голям. Поради факта, че тя е предварително заредена с голямо количество торове, има опасност да изгори младите растения. Не е и стерилизирана, което пък може да доведе до поява на плевели, болести и доста неприятни ситуации. Затова използвайте хубава и качествена почва. Приключихме с покриването на семената и минаваме към следващата стъпка. За целта обаче искам да ви покажа някои от нашите модели осветления. Това е лампата, която използваме за всички видове разсади и съответно нашите микрогринове. Лампата 18 вата, съответно напора, има опция да се свързват последователно, могат да се навържат до 50 лампи примерно, което ги прави доста удобни и гъвкави за стелажи или палатки за отглеждане или нещо, което да ни е удобно. Може да използваме и лентите на Secret Garden модела Cosmoroll. Имаме ги във вариант 20 вата, имаме ги във вариант 40 вата, съответно на 50 см и на 90 см. С подходящото захранване. Предимството при тях е, че са удароустойчиви, влагоустойчиви,
доста са гъвкави от гледна точка на това, че може да се използват с единично, двойно, тройно захранване. Имаме и в комбинация за допълнително цъфтеж, ултравиолет или инфрачервени, съответно ленти. В случая ще използваме нашия патрон. Продава се на комплект по 2 пури. Може да ги намерите в нашия сайт. Другото, което искам да покажа, са медиите за засаждане на различни видове семена, растения и каквото желаем да си засадим. Традиционно използваме торфени шайбички, които се надуват. Може да използваме сухи копчета, които съответно трябва да напоим. Може да използваме вече предварително навлажнени копчета. Вата използваме в случаите, в които искаме да отглеждаме растения на хидропонни системи. Подхранваме задължително предварително с подходящите торове, които имат всичко необходимо за старта и бързото развиване на коренова система. Може да използваме комбинирани стимулатори, които са доста ефективни поради факта, че има много голямо количество полезни вещества, както и най-различни видове хуминови и фулвинови киселини. Може да използваме гелове, ако го правиме, клонинги, резници, при необходимост подобни растения, ако трябва да се пресаждат, засаждат и така нататък. Това, което ще направим сега, е просто да пренесеме микрогриновете или микрорастенията в подходящите условия за отглеждане. В тази палатка наред могат да се съберат съвсем спокойно по 3 такива тарелки на 3 реда. Идеалните условия за отглеждане: затваряме, имаме влага, имаме температура, имаме вентилация, всичко необходимо. И съответно ще може да видите резултата съвсем скоро.